И здравейте хора, днес ще снимаме видео на Steel Brainrot как отваряме Lucky блоксове. Сега имаме първо Free Spin. Ето имаме и евент. Айде тук отворихме. Върти. Не. Бяхме наблизо до нещо, окей. Нещо добро. И сега почваме с отварянето. Значи имаме един секрет, който е Divine. А не е Divine. Значи, вижте Lucky Blocks. Вижте, ние имаме Gold Secret Lucky Blocks. Така че и ние сме добре. От вчера от евента полунощ спечелихме всички 2 етажа блоксове. Сега започваме с Admin Lucky Blocks. Lost Add Lucky Blocks. Open. Да видим какво ще се падне сега. Добре. Сега Lucky Blocks с една мутация, който е тако. И отваряме още един сега. Окей, отваряме Lucky Block, който имаше една мутация, както предишния и същия. Сега отваряме Admin с 2 мутации. И ни се падна. Окей. Някакъв Black Hole Gold. Окей. Добре. И сега имаме Lucky Block, който е тако, има същото някаква мутация. И да видим! И естествено нещо друго. И сега имаме Lucky Block, който е секрет. Отваряме и да видим дали ще имаме хубав късмет. Лош. Защо ми се падат най-лошите неща? Добре, Lost Taco Blocks. Galaxy с мутация. Моля ви, сами. Това, който е създал играта. Сами, искам късмет. Окей, Lost Admin Lucky Blocks. Добре. Целта ни е да ни се падне нещо над 5 милиона, ако има изобщо. Или поне до 2 милиона. До 2-3 милиона. Но да видим. Lucky Block, тако, нормален. Окей. Това е добре. 3 милиона. Добре, това беше добро. Сега отваряме още един. И после сме на Lost Taco Blocks. Добре, имам сигурно 3 такива, които са гатито, такото. Много искам да имам и гатито. Окей. Lost Taco Blocks. Това какво е? Lost някакъв. Добре. Защо се локнах бейса и аз не знам. Добре, Admin Lucky Blocks. Добре. И сега отиваме на 3-ти етаж за последния Lucky Block, в който после ще играем малко след това. И гатито, такото. Да вземем парите, защото вижте колко билиона. Аз станах богат. Сега Brainrot не знам да ги продам ли, да ги трейдна ли на някой за по-добри Brainrot или да ги сложа в машината. Не знам, хора. Вие можете да пишете в коментарите какво нещо, как да ги... Добре, аз бях направила ребърт, в който останах само с 5 няколко милиона, който после ми останаха 20 няколко парички. 20 няколко. Не, и 20 няколко
така, 20 няколко парички нормални. А, чакай, тук може да влизаме! No way. Добре, и надяваме се някакъв леки блок, защото много искам. И да видим тук какво има. След 24 минути ще има евент. Но не знам. Я да видим леки блокове какви са, защото ми е странно. Brainrot God вече са дивайни. Окей. Гейм пасовете, мале, това какво е? Admin panel, get admin commands. Добре, няма да хаби Roblox-и. Мисля да сложа в Divine машината нещо, ама тя е май за да прави Divine Brainrot-и. Но не, нищо, слагам ги, но не знам кое. Не мисля за сега секрети, защото да не съжалявам. Добре хора, вижте ми базата. Става горе-долу, има добри неща. Но аз искам много по-добри. Заради това сега правим. Ще сложим всички гатито. Ако са ли какви бяха. Които им 4 ми трябват. Да, не искам да ги продам. Това е Gold, окей. Сега трябва да ходя до машината. Аз мислех, че мога да си ги взема в инвентара, като някои други игри. Като, да кажем, тая. Escape Tsunami-то. Гатито такото! Аднахме го. Сега ни трябва още един гатито такото. И се надяваме да ни се падне нещо добро. Окей, тук какво е това? Топа... Divine. Доколкото знам, вчера в полунощ имаше нещо такова като евент, в който трябваше да събереш... такива... Събираш всички Divine Brainrot и Secret и Brainrot God и после ти дават тако база. Което беше добре, но аз искам да събирам леки блокове заради вас, за да видим какво ще се падне, какъв ще ми е късмета и така. Сега слагаме последен Brainrot и ни трябват 15 минути в машината. Ако е дано имам поне един такото. Мале, то последния леки блок ми е бил късметлийски. Надяваме се да ни се падне нещо добро, защото ако не се падне, сме загубени. И тази част и направихме това заради вас, втора част на... Направихме full smashing. В смисъл, за 40 милиона. Да, маля, аз съм много тъп, бе! Час и половина! Добре, нищо. Сега само трябва да изчакаме това време за тъпите брейнроти. И сега хора, вече виждате, още 8 минути да видим какво ще ни се падне. Надяваме се да е нещо добро, защото не знам. Не искаме нещо, дори да не е Divine, да дава поне по няколко милиона, 5-6 милиона. Това ще е... О! Admin Lucky Block! Admin Lucky Block! Взимам го, няма как, ще го отворим. Lucky Block. Gold, Blueberry, не, някакъв. Ние може да влизаме, ето сега влизаме. Тралалело, тралала. А какво ни трябва за реборд? Тралалело, тралала.
Но не знам дали да си го правя. Окей, доста тралалелопси. Доста тралалелопси. Само да ви кажа, от първия ми Lucky блок в живота ми в стила Brain Rot, май беше митик, ми се пада ето това, само че нормално. И после или се ребъртнах, или влязох в публичен сървър и Wi-Fi ми не беше добър и го откраднаха. Нещо. И какво? След 3 минути ще видим какво ще е другото. Значи това беше, само ни дадоха един админ Lucky блок и това. Пак е добре. Пак е добре. Добре, айде да си пробваме късмета. Пробваме си късмета, хора, с админ Lucky блок. 3, 2, 1, open. Сега отивам така, правя така, гледате ли? Идваме и тука, не гледам. Излизам от базата, гледам тука, гледам насам. Айде сега се връщаме, затварям очите като влизам. 3, 2, 1. Лос Бомбинитос, окей. Ето, аз нямам голям късмет. остана бе. Това е бухала на криската, хора. Бухала на криската. С мутация. Бухала на криската. И ако имаш тигър на Alpha Alex. Ето така. Подкрепете ме, за да ми спадне нещо много добро от тези 4 брейнрота, които сложих. Гатито Такотито. Гатито Такото. Искам да харесате видеото и да се абонирате, за да имам добър късмет и да ми се падне нещо добро. Сега вървим към... Близо сме до 100 абоната. Не сме близо де, но почти половината сме ги направили. Така че, моля ви, абонирайте се за канала, харесайте видеото. И да видим какво ще се падне след 5 минути. Аз мога да ги махна, но струва много Robux. Това какво е? Никос Бомбикос. Я ме бомбандирай. Ей, бомбандирай! Аз мога да ти говоря, виж, опа! Опа! Тук ще стане като мен още един. И сега не ме виждаш, аз мога да те бия откъде си искам. Нещо постана. Нещо ме удари. Сори, хора, това не го видяхте. Искам нещо добро. И също така пишете в коментарите дали е рядко Лили или Ралира с Стробери Лили Лалира с скина, който вместо дава 3 дава 24 секунда. Пишете в коментарите, защото аз не знам. Приятели казват, че е рядко, други не. Така че пишете, за да се информирам. Сега чакаме. 3 минути. За трябва ми 3 минути. Ще си взема парите. Стана ден. Трябва те по-добрите да са ми по-отгоре, защото те, които са някакви където само грабват, те първо гледат, защото виждат отдолу, ама като видят, че има 3 етажа и се вижда там нещо, веднага ще ходят. Аз не харесвам като ми ги взимат, защото аз буквално трудя се за тях. Вчера 1 час играх на евент, той беше 30 минути,
Играх на него, трудих се да ги взема тея, а особено ако бяха спалнали Мегатито, ще е супер. Мегатито, мяу, мяу, Мегатито, мяу, мяу. Ще е супер, много харесвам този брейнрот. OG е, не знам дали дава база. Бях гледал, че някои ютубъри, като имат Мегатито, имат и базата, която е мяу. Това не знам, вярно ли? Аз имам нормално. Някой има Divine, Win Yang. Аз искам някакво да има различна. Да се спалнеш Скибиди Тойлет, защо само ти? Тойлетито, Пакокоино. И сега там оня пяното. Ще ми пееш. И оня пак туалетното, да не изпусне нещо. То буквално се махна. Oh no! Добре, оня се спална пак. Добре, то ще е това. Виждате ли какви брейнроти? Брейнроти, леки блокове. На мен буквално вчера, май преди евента беше 1 час преди евента, както си цъках, ми се спална един секрет леки блок. Спалнаха ми се 2 тако леки блока, не знам какъв късмет беше, хора, но се спална. Това колко време? Окей, 50 секунди. Моля ви. Абонирайте се за канала, харесайте видеото за хубав късмет. Това е Brainrot God. Не струваш. Чао. Чакаме приключените, искаме нещо добро, но едва ли. Също така не забравяйте, че има видео в петък. Не забравяйте, че ще има видео в петък на 13. Ще има видео в петък, но може би в сряда ще видя, но някой път, ако не мога да кача някое видео, ще го кача, ще правя бонус видеа, за да компенсирам загубеното. И сега, 3, 2, 1, ready! Къде си? Как се отваря? Значи, буквално хора, чаках за това час и половина. А колко ми дава гатито? То е Divino Play. Хора, пишете ми дали това е рядък Brainrot. Защото не знам, за първи път го виждам, Хора, абонирайте за канала. Харесайте видеото, гледайте видеята ми и да стигнем 100 абоната. Това е всичко от мен. Чао и до петък!